Сред темите на разговора между двамата държавни глави бяха предизвикателствата пред Европейския съюз, миграционната криза, състоянието на Съюза след референдума за излизане на Великобритания от Европейския съюз, въпроси в сферата на сигурността и борбата с тероризма. Необходима е единна европейска политика по отношение на миграцията. Това е област, в която единствено общо системно действие на Съюза може да посрещне такова явление, като нивото на тероризъм в този момент. Не е случайно, че историята на България и Италия има дълбоки корени още от античността. Високо ценим и днес отново още веднъж благодарихме за подкрепата, която получаваме от Италия за присъединяването на страната ни към Шенгенското пространство. Констатирахме, че Италия е ключов търговско-икономически партньор на България. През 2015 година ние постигнахме един рекорден стокообмен от 4,2 милиарда евро, ръст от над 8,5%. Италия днес е вторият най-голям пазар за български стоки след Германия. Президентите на България и Италия обсъдиха и възможностите за задълбочаване на търговско-икономическото и инвестиционното сътрудничество и актуализиране на културния, образователния и научния обмен между България и Италия. Свързани сме от общото ни членство в Европейския съюз и НАТО. Имаме обща визия за това, която Европейския съюз трябва да осъществи и развие. Споделяме убеждението, че в този момент, след излизането на Великобритания, трябва да се разшири възможността на Европейския съюз към страните от Западните Балкани. Трябва да направим така, че тези страни да разберат, че процесът на разширяване няма да бъде прекъснат или замразен. Трябва да се намери координирано, споделено и европейско решение, особено за финансово-икономическа ситуация. Борбата с тероризма може да се води чрез постигане на по-голяма координация между страните от Европейския съюз. България и Италия са свързани с дълбоки общи исторически и духовни корени. Народ на България винаги е изпитвал топли чувства и симпатии към вашата прекрасна страна. Италия е олицетворение на творчеството и на съзидателния дух, световен център на културата и изкуството. Днес ние сме приятелски и съюзнически държави. Заедно посрещаме трудностите, като споделяме и защитаваме европейските ценности. Обединени сме от целта за изграждането на мирна и просперираща Европа. В рамките на официалното си посещение в София, италианският президент ще разговаря и с председателя на Народното събрание Цецка Цачева.